Една част от теб копнее за любов, истинска близост и дълбока емоционална връзка. Но има и друга част. Когато започнеш да чувстваш някого близък, тя се активира. Изведнъж започваш да имаш нужда от повече пространство. Започваш да се съмняваш дали това е правилният човек. Забелязваш се повече недостатъците му. Понякога дори ти се иска да прекратиш връзката. А след това се чудиш защо се така се получава. Ако се разпознаваш в това, не си сам. В теб просто има вътрешен конфликт. Една част иска любов, другата се опитва да те предпази. Но откъде идва тази защита? При много хора тя се е формирала още в детството. Може би си научил, че да разчиташ на другите не е безопасно. Може би хората около теб са били непостоянни, понякога емоционално близки, друг път дистанцирани. Може би си бил наранен. Тогава подсъзнанието е намерило решение. Създало е една защитна част, чиято задача е да не допуска отново същата болка. Проблемът е, че тя не прави разлика между минало и настояще. Затова, когато някой стане емоционално важен за теб, тя се включва. Не защото този човек е опасен, а защото близостта и напомня за време, в което тя не е била безопасна. Добрата новина е, че този модел може да се промени. Ето 5 неща, които могат да помогнат. Осъзнай, че и двете части съществуват. Едната иска любов, другата иска сигурност. Няма нужда да се бориш с никой от тях. Не бързай в началото на връзката. Ако харесваш някого, не се хвърля веднага в непрекъсната близост и силна емоционална или физическа интимност. Остави доверието да се изгради постепенно. Най-здравите връзки не се изграждат бързо. Те се изграждат стабилно. Когато усетиш желание да се отдръпнеш, спри за момент. Попитай се, този човек наистина ли е направил нещо или защитната ми част просто се е активирала? Сподели какво преживяваш. Вместо просто да се дистанцираш, кажи: имам нужда от малко пространство. Но това не означава, че не ми пука за теб. Това може да предотврати много болка и неразбиране. Работи с причината, а не само с поведението. Защитната ти част не е проблемът. Тя е решение, което подсъзнанието е създало, когато някога се чувства в безопасност. Когато тази част разбере, че вече не е нужно постоянно да те пази, нуждата да се отдръпваш постоянно намалява. Тогава вече не се налага да избираш между любовта и сигурността. Може да имаш и двете.